Здравейте, приятели! В неделя ще говорим по един не толкова политически въпрос. Знаете, че аз винаги стрема да бягам от политиката, която е една голяма мръсотия. Днес ще говорим по въпроса за криптовалутите, защото така виждам, че темата доста предизвика интерес и основно във връзка с паниката около така нареченото дигитално евро, един на дигитална световна валута и така нататък. И както си му е реда, когато говорим по някаква тема, аз съм длъжен да си представя една от моите книги. В случая най-подходящата е тази Селфи, моята фантастична книга, отнасяща се до безсмъртието, 33 век и за това как хората могат да бъдат съживени след време на база на оставени записи на техните спомени, които аз наричам селфи. Споменът може да е текст, картина, решена математическа задача, изобщо всичко, което излиза от ума. След това може по обратен път чрез него да се пресъздаде първоисточника му, т.е. съзнанието. В тази книга Стивън Хокинг, Леонардо да Винчи и Алберт Айнщайн са съживени с цел да съживят най-големия гений в историята на човечеството, Леонардо да Винчи. Четете хората, които обичат твърдата научна фантастика без фентази в нея, я харесват. Сега да минем на основната тема — дигиталните цифровите валути, криптовалутите и така нататък. Започвам с, разбира се, с това, че аз с това съм се занимавал още през 2017 година. Аз съм създателя на първата българска криптовалута Левкоин. Я нарекох тогава и дори аз съм борец за спасяването на лева и отърваването от еврото много преди Възраждане. Те след това заимстваха тази идея не само от мен, а и от други хора, които бяха на тази позиция. Но ето, аз още тогава направих сайт на тази криптовалута, ето този Левкоин.net, сега ще ви го покажа. Той още съществува, макар че не е обновяван отдавна. Ето тук може да видите, има го на български, на английски го направихме. Описано е какво е Левкоина. Направихме Facebook групи и стигнахме, разбира се, и до доста медии. Ето вижте, стигнахме дори до BTV. Дори в BTV ни споменаха. Във вестник Труд бяхме, тогава вестниците се още имаха някакъв тираж. Тоест бяхме и в хартиеното издание, виждате. И много други сайтове писаха. Ето тук този сайт също е писал как да бъде пусната. Ето виждате, това е Днес.бг. Хиляда ентусиасти купаят родния Левкоин. И аз тогава фактически с цел, така ето в Google може да напишете също Левкоин и ще видите. И аз тогава фактически, за да така направя първоначална реклама, обявих, че се създава българска криптовалута с цел да се спасим от еврото. То още тогава, нали, се говореше, че ще влизаме в еврозоната. И това така се оказа добър рекламен момент, нали, понеже народа не иска еврото. Обявих, че по този начин ще се спасим от еврото. И това се хареса. В интерес на истината много хора започнаха да копаят левкоини. Така добре вървяха нещата. Но след това по типично български се изпокарахме. Проблема вероятно беше, че аз не бях предвидил възможност да има централизиран контрол, поне в началото. Нали, с идеята всичко да е максимално демократично, да няма съмнение в диктаторство, че някой контролира валута и така нататък. Но след това, на база на опита, който имах и на хаоса, който настана, стигнах до извода, че една криптовалута по-скоро трябва в началото да се пусне с централизиран контрол. Т.е. да се знае кой е създателя и в началото той да я контролира и след това на някакъв етап той да се откаже от този контрол чрез засилване на ролята на блокчейна, т.е. на разпределената мрежа. Така го мисля, защото има нужда от някакво начално доверие, хората да знаят на кого да се опрат и да знаят кой отговаря за проекта. Иначе тогава аз отговарях за проекта, ама много хора влязоха,
Започнаха интриги, започнаха нападки срещу мен и срещу други обвинения, разправи и такива. И в тая ситуация нещата... Имаше елементи на завист, разбира се. Ние направихме с един приятел, така, който разбираше с техническо лице основно валутата. След това дойдоха и други разбирачи, програмисти. И те някакси завиждаха, че други са се сетили преди тях да го направят и почна едно такова подмолно мърморене, саботиране, оплюване непрекъснато и така нататък. И накрая проекта катастрофира. Това беше първия опит за създаване на LeftCoin. След това аз реших да го прехвърля в мрежата на Етера. Етера е вече създадена криптовалута, в която могат да се криптомрежа по-скоро, в която могат да се създават други подкриптомрежи. Там може да се създадеш твоя валута, без да се занимаваш с как се казваше, с програмистка дейност. Тоест ти се занимаваш само с бизнес частта. Аз го направих и започнах да обменям всички стари LeftCoin за новите, които са в новата мрежа. Голяма част бяха обменени. И след това обаче настана една друга глупост. Много скочиха цените на транзакциите в мрежата на Етера. Значи там, за да съществува тази криптовалута твоята, ти трябва да плащаш някаква минимална такса в Етер. Не много, нали? Ставаше дума примерно по 1-2 цента на транзакция. И аз казах, добре, това ще го преглътнем и ще развиваме така. Тоест всеки, който ползва LeftCoin, трябваше да има и малко Етер, което не е чак толкова голям проблем. Проблема е, че настана някакъв балон ли, не разбрах точно какво стана в криптовалутите и страшно много скочиха транзакциите. И примерно една транзакция в мрежата на Етера мина $20-30, което е абсолютна смешка, нали? Прехвърлям 2 LeftCoin-а от един портфел в друг и трябва да платя за това такса $20-30, което прави несериозен подобен тип валута, ако искаш, нали, тя да стане масова и хората да я ползват в магазини, в сайтове и така нататък. Не може толкова големи транзакционни разходи. С тия високи транзакционни разходи криптовалутите към този момент се самопростреляха и дадоха живец на банките, които се бяха оплашили, защото банките се оплашиха, че действително с ниски транзакционни разходи и разпределена мрежа може да им изчезне бизнеса. Но точно тогава се наду този балон с цените на транзакциите и фактически през това време пък банките въведоха нови услуги за мигновено плащане, които са много близки до блокчейна. И един вид настигнаха системата. Аз дори предполагам, че тези системи са основани на някакъв банков блокчейн затворен. Но това е отделен въпрос. Въпросът беше, че много скочиха транзакционните разходи и с това фактически криптовалутите или поне Етера стана единствено обект на някакви спекулации. Т.е. да обменяш огромно количество Етери за много пари, за да се оправдаят тия транзакции. И от тогава, кажи речи, не съм следил това, защото дори да са паднали цените, аз не мога да правя валута, в която винаги може да скочат цените, която няма предвидимост. Така че сега втория LeftCoin, той си съществува като токън в мрежата на Етера, но аз лично не се занимавам с него, защото откъде да знам, може сега пак да се върнат ниските транзакционни разходи, утре пак високи, хората каква предвидимост имат. Покрай това възникнаха и други LeftCoin-и. Той LeftCoin-а не може да е моя собственост, то при криптовалутите няма собственост по принцип. Други хора възникнаха там с близки имена. Възникнаха LeftCoin-и в алтернативни мрежи, това няма нищо лошо, всеки е в правото си да се пробва и дано някой да успее в крайна сметка, но за сега да кажем, че никой не е успял категорично да създаде LeftCoin и признавам, че когато основателя в мое лице се оттегли от проекта, ясно е, че така с него си тръгва и голяма част от аудиторията, а за една валута е най-важна аудиторията. Тя не е важно техническото изпълнение, а са важни хората, които и вярват. Та, от вчера, така завчера, случайно възникна този въпрос, аз го споменах за LeftCoin и гледам доста отговори. Има, абе, рестартирай го LeftCoin, пробвай пак и така нататък. Та, от вчера го мисля отново дали да го рестартирам, което не е малко работа. По принцип той да направим някакъв опит LeftCoin номер 3, нали, дано от третия път да стане.
Ако има хора, които разбират от програмиране и са, имат свободно време, да могат да се свържат, да ми кажат, да помислим дали да го направим отново. В общи линии, моята идея е да го направим, този път искам да го направим не с някакви софтуери, които непрекъснато се компилират и прекомпилират. По принцип една криптовалута може да се създаде лесно. Взимаме някоя готова, примерно биткоина, монерото, или там имаше една, която на мен ми харесваше, лайткоин ли, забравих и вече името, трябва да я погледна. Взимаме я, клонираме я и от тук нататък вече имаме собствена криптовалута, като ползваме целият интелектуален ресурс на хората до момента, които са работили и са я усъвършенствали. Тоест, лесно можем, както се казва, да форкнеме, да клонираме някоя друга криптовалута отново. Но аз по-скоро имам идея, ще споделя, надявам се програмистите да разберат, да е криптовалута, която работи изцяло в браузър. Тоест да не непрекъснато да компилираме софтуер за Windows, за Macintosh, за Linux, нали? Това са отделни компилации, да пускаме приложения, за да могат хората да влизат и да си управляват портфейлите. А мислех да го направя да е изцяло веб-базирано, т.е. в който и браузър да го отворите, то да си работи и така да работи. Т.е. ще бъде универсална за всички платформи и ще се работи много лесно. Няма да е да се налага да инсталирате никакъв софтуер. Просто си отваряте браузъра, отваряте един от многото адреси на тази валута. То не е нужно да е на едно място. И си работите от каквото искате. От компютър, от таблет, от GSM. И всичко си работи. Така го мисля, т.е. ще трябва да се пише вероятно на JavaScript, който е езика за интернет, който не е много подходящ по принцип за такива цели, но не е и невъзможно. Така че ако има ентусиасти, които разбират от програмиране, може да ми се обадат да помислим дали да направим още един опит за LeftCoin. Но като заговорихме за LeftCoin-а, бих искал да кажа нещо и за дигиталните валути по принцип, защото има някакъв такъв невиждан страх. Значи имайте предвид, че дори държавата да създаде собствена дигитална валута и да я постави под някакъв страхотен контрол, това няма да е единствената дигитална валута. Тоест това е нещото, което защитава хората от тирания. Представете си, създава се една единствена валута, е-долар да речем. Всички банки обменят всички останали пари в е-долари и всичко това се администрира от едно място в Федералния резерв на САЩ. Да речем, представете се, всичко това стане. И всичко се следи, може да се блокира винаги по всяко време и така нататък. Да, това е тотален контрол. Но кой ще спре съществуването, например, на биткоина? Или на монерото, или на биткоин кеша, или на Zcash, или там какъв беше, и всякакви други. Кой ще го спре това? Това е система, съществуваща, разпределена на милиони компютри по света. Дори да отрежеш цяла държава от нея, тя ще остане в останалите държави. За да съществува тази система, трябва от милионите компютри, които в момента работят с нея, да останат два. Ако има поне два работещи компютъра, системата на биткоин работи. А в момента са милиони. Как ще ги изключиш? Значи ти, за да изключиш биткоина или другите криптовалути, ти трябва да затвориш изцяло интернет. Готово ли обществото да затвори интернета? Повярвайте ми, ако се стигне до затваряне на интернета, това ще е много по-голяма промяна и ще е по-голямо сътресение върху човечеството от хипотетична дигитална валута, с която ще ли да ни контролират. Между другото, те и в момента из хартиените пари ни контролират, защото то почти всички пари са в банките и пак всичко се наблюдава и го знаят. Много малко са парите в брой. Има държави, където много хора до не знаят какво са пари в брой. Въпреки че теоретично такива съществуват. И отиваш в магазина и те гледат като извънземен, ако извадиш пари в брой. Така че той в момента до голяма степен всичко е пренесено в виртуалното пространство, в банките, и това се контролира и се следи и могат да ви блокират всички. Тоест от тази гледна точка една дигитална валута не се различава много по това, което е вече постигнато. Но знаете, че мафиотите, например, те си работят с пари в брой. Те си работят с злато. Нали? Тоест това е паралелна финансова система. Тоест ако се въведе някаква хипотетична супер дигитална валута, с която ни плащат, дигитално евро, да, то ще съществува, то ще е под контрол и тия пари, които са ви по тия сметки, ще знаете, че не са ваши, а са под контрола на олигархията.
Обаче кой ще ви попречи да, примерно, да си купувате, има сребърни монети в момента, се продават. Едни такива по 30-40 лева. И с това да си търгува. Такъв е проблемът. Те са опаковани в пластмаса, не се изхабяват по никакъв начин. Вместо носите 40 лева, така малко купите и златни. Също те са по 2000 лева, нали? Те са много скъпи, но примерно за по-големи суми. 10 златни монети, 20 000 лева, примерно. Кой ще попречи на народа да се върне към златото и към среброто? Но дори това не е нужно. Кой ще попречи да си ползвате биткоин и другите криптовалути? Могат ли да ги спрат? То там дори няма централен виновник, който да го хванат за ушите и да го арестуват. Например, Левкоина, ако решат да го спрат, ако го пуснем пак, нали, той също ще е разпределен. Тако, и решат да го спрат, идват, хващат Добри за ушите и го вкарват в затвора, като ония злощастник, там, дето бил заплашил тагар. Добре, Добри отива в затвор и какво става? Левкоина си остава. Защото Левкоина не е собственост на Добри, той е разпределен, ние... Тогава имахме един момент с Левкоина, в който стигнахме до над 1000 нода, което никак не беше лоша идея. Но дори представете си 1000 нода и примерно 5-10% от тях дори бяха в чужбина. Как ще се контролира всичко това? Как ще се спре цялата тази мрежа при положение, че за да съществува са необходими само 2 нода? Два компютъра, на които да работи системата. И говоря ви за Левкоин, нова криптовалута, която нямаше популярност тогава. Така че не се страхувайте от електронното евро. Сега вече, ако се тръгне към някакъв тотален световен контрол и над интернет и да се следят протоколи и с целият трафик да се следи и всичко това, това вече е съвсем отделен въпрос, но това вече не касае цифровите валути, а това касае вече свободата на информацията. Разбирате ли, криптовалутите се крепят на наличието на свобода на информацията. Ако няма интернет, няма как да има криптовалути. Интернет даде голяма свобода, големи медии, ето дори този канал, който гледате, виждате, че чрез него ние заобикаляме мейнстрима, който бълва срещу вас само украинска пропаганда и едни и същи глупости. Но ето виждате, това помага да изригнат нови канали, и макар че ни блокират, закриват акаунти, правим нови и така нататък, все пак през тези социални мрежи те не могат да бъдат затворени напълно. Представете си криптовалутите като един валутен YouTube. Нали? Добре, Добри ще го ритнат от YouTube. Мич утре ще си направи нов акаунт. Ще си направи в Bastion, ще си направи в Patreon, ще си сложил си ги в Facebook. Нали? Дори вижте отношенията между Facebook и YouTube. Аз в момента канала ми е в YouTube основно, а резервния е в Facebook. Facebook е място, където цензурата е дори още по-голяма. Но дори само ето това отношение между Facebook и YouTube показва, че моят канал е по-добре защитен. Шанса едновременно да ги затворят и двете е много малък. Нали? А в бъдеще ги кача и в Twitter, и в и на други места. Как ще се спре? И това говорим за видеоканал, където се вижда човека и така нататък. Ами криптовалута, където дори не се вижда човек, виждат се някакви цифри, някакъв портфейл, някакви кодове. И как ще се спре? Така че криптовалутите, те сами по себе си са защита от тирания. И аз това го издигнах през 2017 година като така лозунг, и той привлече много хора, нали? Създадоха българска криптовалута, която ще ни спасява от еврото. И аз така написах: нека да го въведат еврото. Ако българите през това време са почнали да ползват левкоини, какво ни интересува това? Превръщате всички левове в левкоини и си имате левове вместо евро. Па те нека си правят евро. Тоест, виждате, че аз съм един от първите противници на въвеждането на еврото. Не трябва да бъркате тази ми позиция с другата, че референдумът е малко безсмислен, защото той поставя ракурса така между сегашния лев във валутен борд към еврото и еврото, което е фактически едно и също. Аз съм за това да се въведе български лев, дори дигитален лев коин или лев обезпечен с злато, което би било истинска независимост, а не е лев вързан към еврото да остане и затова да правим референдум. Но да повторя, след като са събрани подписите, референдум трябва да се случи, още повече, че той може да се превърне и в референдум за или против властта и за или против други неща, а не само за еврото. Така че, щом са събрани подписи, абсолютно не е демократично референдума да
не се случва. Между другото, като направих Лев Койна, съм предлагал и на Възраждане да го финансират. Не да го финансират аз да спечела някакви пари, това не. Но им казах, така и така задигнахте субсидията, поне я ползвайте за нещо смислено. Ето, ако поемете проекта Лев Койн, нали, и вложите в него пари, за да придадете начална стойност на валутата, с времето от оборотите ще създаде собствена стойност и ще създаде валута, защото така се създава валута. Българския лев или долара, каква стойност имат като хартийки? Никаква. Те имат стойност от доверието, че имат стойност. И за да създаде такова доверие, трябва или да се чака време, каквато беше началната концепция на Левкоина, и ще бъде сигурно на Левкоин 3, защото аз не очаквам някой инвеститор да дойде да го спонсорира, да стане по-бързо. Значи ще чак... трябва да чакаме или време, или да се налеят пари, и един вид чрез тези пари по-бързо да се създаде доверие. Примерно казваме, давам минимална стойност на левкоина една стотинка или един лев, няма значение какво, и всички хора, които имат левкоини, знаят, че притежават такава стойност, и тогава фактически той по-бързо ще се, хората ще повярват в него. И аз това съм го предлагал на Възраждане, има дори мейлове, те са ги ползвали, за да ме дискредитират, че съм искал там да им взема парите, или не знам какво. Не става дума изобщо за това, става дума, ето, нали, ако сте за национална валута и ако сте против еврото, ето това е начин да биете шута на еврото, ако развием по-бързо една криптовалута. И той Костадин тогава каза, ще предам там на някакво момче, не знам на какво момче, и нищо не стана общо взето. През това време Левкоина се разсъхна поради други посочени от вас причини, и видяхте, че не се случи. След това го направих в този вид в етера, и сега стигаме до трети опит. От вас зависи. Коментирайте, искате ли да пробвам още един път Левкоин. Няма да ни коства малко време, но няма лошо да направим трети опит да създадем криптовалута. И повярвайте ми, тя не може да се забрани от никакво народно събрание. Не могат да ни байпаснат референдума. И ако масово почнем да го ползваме това, просто самото евро няма да има никакво значение. Тоест да победим еврото с пазарни средства. Така че очаквам вашите коментари след видеото. Опитвам се по този начин да ви успокоя, че дигиталните валути са не само враг, какъвто могат да бъдат и какъвто ви паникьосват някои хора, те са и приятел. Ако вие самите създадете дигитална валута и я ползвате, ще сте независими. То, между другото, затова е целият зор. Те, тия дигитални валути, новите държавни, не виждате ли, че почнаха след като се разразиха криптовалутите? Не виждате ли, че стана така? Иначе те и преди това си имаха контрол над системата. Кринжните пари, всичките в банките въртат се и могат да ви ги блокират по всяко време. Но като се появиха криптовалутите като алтернатива, виждате, че и сега и те измислиха държавни криптовалути, държавно евро, държавна рубла, така че да се конкурират. Между другото, нещо интересно друго да ви кажа, да видите как криптовалутите влияят. Преди преводите в банките бяха в България средно един ден. Днеска го пускаш, утре пристига. Сега банките са въвели една система, поне част от тях, повечето, която се казва Blink, която осигурява мигновени преводи. Тоест, като пратиш пари по Blink, таксата е същата, но превода може веднага да дойде. Не знам на какъв принцип е направено това. Вероятно е някакъв блокчейн между банките. Но въпросът е, ето, вижте, банките видяха мигновените преводи между криптопортфейли и разбраха, че това ще има голяма конкуренция. Не може плащам пари от тук до там и да чака някой 24 часа. Не, че кой знае колко много. Но ако може да ги получи веднага. И вижда, че в момента се появи такава услуга Blink, която превежда мигновено. А преди за мигновена услуга, и то тя дори не беше мигновена, а трябваше да чакаш един час системата Rings, трябваше да плащаш 15-20 лева такса за това, а не лев, че или лев и 50, колкото е сега, и да получиш. А сега става Blink, те фактически бият чута на Rings, лека по лека го изтласкват, оставили са го за по-големите суми в момента. Но виждате, ето, банките въведоха система за мигновено разплащане. Плащам ви и след 5 минути парите са при вас, даже някой път след една минута. Това съм го тествал. И то между различни банки. Аз сега ви плащам, утре, след минута парите са при вас, виждате си ги в сметката, може да ги харчите.
Това е пряк резултат от появата на криптовалутите. Така че по същия начин появата на дигитално евро и дигитален долар и там рубла, това е пряко следствие от появата на криптовалутите. Опитват се да настигнат и да контролират процеса, но това не значи, че е възможно. Ако ние вярваме повече на частните криптовалути, тези, които се контролират от самите хора, кой ще ме застави да ползвам дигитално евро? И то при тия криптовалути, хубавото е, че там няма и национализация, и секвестиране и така нататък. Те не са в банка. Не могат да ги блокират в банка, както са сега. Парите те са в някаква мрежа, която е глобална. Трябва да ви вземат ключа, който имате, паролата и с него да стигнат. Нали? Тоест това трябва да го пазите добре. Но ако го пазите добре, никакви институции не могат да ги вземат тия пари. Дори да сте виновен, дори да сте престъпник, дори да са пари от наркотици, те не могат да ги секвестират. Тоест това отделя фактически парите от държавната регулация. Тоест парите си съществуват, те са си средство за обмяна, а регулацията съществява по друг начин. Хващаш престъпника, хващаш наркотика, изгаряш го, престъпника в затвора, нали, както си му е работата, а не през парите, както те се опитваха. И те, мафиотите, да ви кажа, и в момента са го заобиколили. Това, тая репресия срещу парите е срещу обикновените хора. Иначе мафиотите отдавна си имат офшорки, този Пабло Ескобар, и до момента има милиони, може би милиарди долари заровени в из джунглите на Колумбия. Просто така ги е държал. Имал толкова много пари, че не знае какво да ги прави и започва да ги заравя в дупки в джунглите на Колумбия. До момента никой не знае колко пари има скрити там. Още се търсят. Нали, те го убиха, Пабло. Тоест, виждате как хората намират начин да излязат от системата, мафиотите. Системата е репресивна само спрямо гражданите. Същото може да стане и с дигиталното евро. Добре, правим дигитално евро, хората си ползват левкойни или биткойни и сме си супер. Кой ще ни хване? Така че ето, това е сайта на Левкойн. Може да го разгледате. Пишете в коментарите под видеото. Пишете в групата на... Там има група на феновете на Левкойна. Разгледайте алтернативните проекти, които дори някои хора правят, но те някакси не са набрали голяма скорост, защото масата някакси се отдръпна, когато аз се отдръпнах. И казвайте, да го рестартираме ли, да го правим ли, и ако някой иска да помага с програмиране, да го направим, да си кажем мнението и по идеята ми, да го направим изцяло веб-базирано, т.е. изцяло да е в браузър и максимално опростено. И така. Това е за сега. Благодаря за вниманието. Надявам се да четете книги, за да не може никой да ви излъже. Тази е една от моите, но лоша книга няма. Четете всичко, което намерите, защото това ви помага да мислите. Това е за днес. Приятна неделя!